Гледана си, сваляна си 100 пъти поне, с най-голямо деколте и ме караш да ревнувам, щом за свалките ти чувам. Гледана си, галена си 100 пъти поне, с най-голямо деколте и ме караш да ревнувам, щом за свалките ти чувам. Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно? Хванала си 100 мъже за подвижно портмоне. Всичко живо ти налита, с теб му идва апетита. Гонила си, хванала си 100 мъже за подвижно портмоне. Всичко живо ти налита, с теб му идва апетита. Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно? Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, така е в България. Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, парите са ми мания. Романтична вечеря, скакат и васа, изправени бутилки, обърната маса. Госпожата с брадата, верно ли е гей? Най-добре да питаме Иван и Андрей. Шефа не запълва, само разширява дупките в тая държава. Гледахте ли с нощи звенета горещо? Някакви колежки целунали нещо? Вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. На кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правиме ли порно?